Бати големия комар. Какъв комар бе да ти е? Вишко. Къде? Това е 23 лева поне, бе. Това е с бос диагнози, гледай. И какво да го правим? Дай пистолета. Ще пуснем тея. Как ще пуснеш тея на комара, бе? Той ще го пребие. Излете ли на некъде да ме е страх? Яла фурина там да ходи към Найден. Направи Яки в памперса, ще остава на мама да те оправи така. Ще скатава от отговорност този път. Оли каза? Да. Аки ли направи? Да. Не се Акила, пусъл. Искам мъж, бе! Мъж искам! Няма кой да ме ебе! Няма кой да ме ебе! Искам мъж! Добре. И как да кажа, ти за мен си една секс икона. Даже бих те снимал и бих те турил на голям размер в къщи на това. На старата, да сте гледам. Мога да ти изпратя нудес, ако искаш. Нудес, ще ми пратиш нудес. Ще ти изпратя нудес. Свалих се всички бутони от клавиатурата. Ари, бе! Какво се случва с отбора ми, бе, брат? Достава, бе, брат! Човека ма гърби, братле, мой не го убива, бе, брат! Виж какви работи, бе! Да, брат, игра срещу Тедо, игра с хора, където не си знаят копчета, брат. Те са малумни, бездръки, чудовища, братле. То се 13 авереш, то се 15 авереш, то се 16 авереш, брат. Виж го, 3 фрага, братле, има. 3 фрага има, братле, лошия. Куч. Признай статура на електрическия стол, края с тебе. Добре. Смятате, че трябва да бъде екзекутиран ли вашия съсед Краси? Няма друг начин, аз виждам как се дърпа. Трябва да бъде екзекутор. Няма друг начин. Това е заключено, чуж човек не може да Така, кажи моето момче по GSM, слушам те. Госпожа съм, не се казвам Иван, а свети Иван Рилски да ти го тура. Ще кажете добър вечер, госпожин Иван Рилски, търсиме ви по мобифона, ще излезете ли навън. Дръжте се възпитано. Господин Иван Рилски. Ама кажи го, бе, путко! Дойка така. Дръжте се възпитано, опитайте отново, след малко ще ви затворя по GPS-а, измамници сте вие. От възрастните хора пари искате. Мама ви шена! Тук са. Капитан Пет Колю не знае топ ми смолка, сега ще запаля беж и се хвърля през балкона, казвам ти. И си облика пишамата на Бен. Те не се чувствам върху себе си. Пак по майката направо, пак сменят реалността, ти казвам през 5 секунди нова реалност, брат, за психодиспансера са, не знаеш, топ е смолка от кима, най-елементарното нещо. Бот Албер, де че го пуска геймън, по принцип твой играч като лев, не знае топ ми смолка, и по някой път го хвърля, колко е невероятно да звучи. Невъзможно е, човек, бе! Айде, абонирайте се, мишки, да не ва потрошим. I destroyed my keyboard. Шупих с културата, бе, брат! Ще има майката и клажо, бе! Very good. Оля, не снахил калашка, very good. Yes. Мога трябва да спреш наркотиците. Как да издържа, ако съм без наркотици, брат? Може да се побъркам още повече.
Благодаря за събовите вади. Ще кажа, бе, ще го погледне така в очите. И ще му кажа, аз съм кастриран мъж. Баща ми е бобър. И търся своя спътник в живота. Аз планирам да направя стабилно поколение. Майка България няма да се направи велика от само себе си. Трябва някой да ги създаде тия българичта. Аз съм тук, имам доста сперма, в принцип, така че... Let's fucking go. Мила куку Барби, колко те обичам, вечер не заспивам, щом не си до мен. Тайно аз на тебе искам да приличам, за да стопля с обич майчино сърце. Имам си любим герой, опашат и много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Към 3-4. Кога спиш ти? Fortnite Player 2010. Готов съм. Между другото, това беше пиар. В принцип, бързо. Винка, блядь! Сука, винка, блядь! Физическа сила да го махам ли? Прасеща се казва? Пепа! Да! Пепа ли е, тати, това? Да! Пепа. Трябва да ти пусна Пепа синя прашка, тати. Искаш ли да ти пусна Пепа синя прашка? Не искаш, вярвай, бе. Ала ти! Какво? Ти! Аз? Да. Ама защо аз? Какво има там? И да знам вънка. От цялата шега. Най-смешно ми е газъм. Още бях на училище и хал хабер си нямам аз от нищо, нали, и така нататък, от живота и така нататък. И пиеме с моите приятелки всеки ден хелчета. И излизаме и ходим в парка да пиеме хелчета, нали, винаги когато отварям хелчето, го правя много драматично и тогава се шегувах, че звука при отварянето на кенчето е звука, който ще се чуе при мене, когато за първи път правя секс. Ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. Помислих аз, че всеки правото има пътя си да избира и да бъде щастлив. Обичам те! Развалиш ми песента, бе! Обичам те да милват моето лице. Обичам те до болка и аз без теб не мога. Най. Не знам къде си и неща и да зная. Любовта си ти дадох, ти пази я до края. Просто има